Ще не ще играем PvP Valkyria. Да, днес ще играем в PvP Valkyria. Между другото, тук ще съм го задраскал как се пише паролата, какво ми е паролата е. Окей, както. Пак трябва да се направим. Знаете ли кой? Ще пърка, кой ще пъркат. Те хора паснат тук. Така. Не чум това. Какво виждам тук нещо неща? Хе. Тук между другото е много яко. Съм за кеф на фермичката. Тук, ако си спомняте последния път, като заведохме, виждате колко яко стана. Тук не съм сложил само и само такова не съм сложил. Да. Хора, тук предим епизод не можем да намерим лесът, затова не искам. Евентуално ще ходим. Търсим Блейд Род. Ама евентуално Стар. Между другото, тук би трябвало да имаме едни пържоли, които ни запекат. Аз вчера не би да го пекох. Да. Така хора, тук power. Не херни. Махнах салат негър. Джек. Вент форшора, парков пиперанг. Сник спринт, трети вилд, хитъп. Хора махнали са. Майка ми. Окей, ти. Сериално. Там. Окей, сета. Значи, явно не искаш скачаме да събием. Еми, окей. Башки, където ще. Той е бил жив, пасти. Аз тук нямам някакви... имам майтела, тук да харчва. Хора, значи ли кост е? Не знам какво ще правим. Само фасосите, съжалявам.
къде. Мети, всичко ми трябваше мети. Аре, ще вземем да ти... Да, храм? Да, вземем. Хора, не смятам да е толкова дълго клипчето, защото сега какво да правя, тук се не знам. За следващия епизод ще измисля какво ще правим, защото се някакво проект да се прави. Да. Някакво да се прави, пък и плюс това на всичкото отгоре. Тук сега смотано, защото съм фукия. О, мафака, съм фука хиля. Да. Поле, майко, хора, как ме изпращяше. Ай, това си някакъв. Не знам как ще това написам с хора. Сори, ама... Има ли лапс? Ми хора, някакво да правим. Освен това, да. Това някакво да правим. Нямам скипчето, малко скипче, за да ви е харесало. И... Ай, чао, ай, сериозно чао. Шегувам се, ай, чао, сега вече.